Salutați-mi, prieteni, аз съм Сашо Жокера. От името на Леман, Нуни, Ферджан, каним всички близки приятели на 29 април. Аз, Сашо Жокера и моята съпруга Юлия ще бъдем там в салон Алем Салон. Заповядайте да се забавляваме заедно. Сашо Жокера, Юлия и Рико Бент, ние сме там. Здравейте на всички приятели! Значи отново се включвам на живо, за да ви кажа, че датата е 29 април 2023 година. Румен Камбуров и Али Баба Сакс ще присъстваме на бала на Леман, който ще се състои в Мюнхен Гладбах. Значи от името на Ферджан и от името на Нуни каним всички близки приятели и роднини да присъствате на бала на тяхната принцеса, на тяхната дъщеричка Леман. И до скоро! Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички! Вот, за всички туда не препарировал.